Господин Маринов, какво ви мотивира да влезете в политиката и в борбата за местната власт? Политиката е изкуство за обединяване на хора с обща кауза, идеология и близка общностна ценностна система. Тя обаче преди всичко е основен механизъм за реализиране и средства за постигане целите ни, идеите ни, визията ни за по-добър обществен, социален и икономически живот дори. Местната власт е сърцето на градския организъм. Тя налага ритъма, създава условията за здравословен начин на живот на обитателите му. Аз лично за себе си смятам, че имам опит, визия и конкретни идеи за по-доброто развитие на общината и участието ми в местната власт е логичният път за тяхното реализиране. За себе си бих казал, че съм човек с ясна обществена позиция. Професията ми дава възможност пряко да влияе и формирам заобикалящата ни физическа среда. Убеден съм, че работата ми в местното управление ще афектира положително и социално-икономическата среда. Лично за мен участието в местната власт е една трибуна за идеи, средство за реализацията им и най-вече една наистина огромна отговорност. Кои според вас са най-наболелите проблеми в община Хасково? Разбира се, един от най-явните и обезпокоителни за мен лично проблеми на общината е бързото и прогресивно обезлюдяване. Причините за това са много. Трайно настанали са в общината от много години. Най-вече липсата на възможност за професионална реализация, която логично води до наблюдаващата се еднопосочна миграция. Всички си тръгват от Хасково. В устройствено отношение се открояват проблеми като затруднен трафик, лоша организация на движението, хаотично и спорадично застрояване, липсата на техническа инфраструктура и лошото благоустрояване. Също така, един от основните проблеми е прекъсването на отношенията на община Хасково с бизнеса. Невъзможността сегашното ръководство да привлече инвестиции, свързани с производството, фабрики, което от своя страна влияе на откриването на работните места. Безспорно доказателство за това, за което как всички заводи и фабрики се строят в близки до град Хасково общини, но не и тук. Това е една от причините за обезлюдяването на града ни. Основен проблем, който за мен изисква незабавни мерки. Кои според вас са пропуските на досегашното ръководство? Последните години от управлението на общината бих охарактеризирал не такива с пропуски, а по-скоро такива с вреди. Пропуските за мен предполагат позитивен прочит на резултата. За съжаление, реалността, в която се намираме, обаче по-скоро налага извода за деградивен такъв. Най-доброто, което можем да кажем за това управление е поне отчасти то е безлично. Изтичащия мандат носи негативен натиск върху малкия и среден частен бизнес. Липсата на инвестиции, както и липсата на идеи за бъдещи такива. Инвестиции, които биха генерирали, а не да усвояваме средства. Работи се на парче, като нецелесъобразно се изразходват и публични средства. Наблюдаваме лобизъм и на практика буквално едно приватизиране на общината. С какво ще бъдете полезен за Хасково, ако станете общински съветник? Имам конкретни и ясно дефинирани идеи за подобряване средата на живот и условията за работа в нашата община. Аз познавам добре проблемите на града, ангажиран съм с тях не отскоро и като млад и активен човек имам идеи за конкретни и бързи решения. На някои от тях, а други дългосрочна визия за подхода и начина за разрешаването им. Първо ще инициирам обосноваването на отдел инвестиции с конкретна цел за развитие и да наложи региона като предпочитаната бизнес дестинация, ако мога така да се изразя. Ще предложи ефективни решения за оптимизиране на трафик, чрез нови пробиви и реализирането на нови пътни артерии. Лична кауза за мен е превръщането на града ни в място с модерен и еклектичен облик дори. Място на наситеност, живот и динамика, което да пулсира в ритъма на съвремието ни, атрактивно да е за работа, почивка и култура. Смятам за свой дълг да работя активно,
развитието на града и общината, така че дори и моите внуци да израснат в този град. Купуването и продаването на гласове е престъпление.